Какво става? Чакайте, че мине господина. Ще играем на това. Ще играем на Walking Zombie. И тук и с нас е вашия приятел Моркос. Много са се забавлявали да сте гледали как съм откъртил Митко и Боян. 16. Фак. Това го бих. Къде? Трябва комплитет. Браво ви. И когато играем път на Хейтън, ще дойде един на име Ник. Като се казва в играта, но той не е толкова силен. Кой бе? Круши си? Не, Ники. Чакай само това си да убиеш. Това не се хвърля, трябва така да го убия. Аре бе! Върху него бе! Верно, аз не утре. Хора, ще мога да убия 5. Поне 10. Ладно. Отъпче бе! Не бре, ще ми си изпусна телефона. Ще моля стигнем до боса. В атаката бе! И с главата го чуя, ама... Кога се появи бе, ма не! Като стигнете... Ой, Войко! Най-като с червени са трудни. Ето, гледай за палчо. А вие бе младежи. Пускай. И къде? И цили? Мега кил. Хора, сега ще играем Маркус. Само да ви предупредя, че не знам дали съм толкова добър. Не, че на тази игра не си, ама на който не си. Сега е хубаво да занимаваме. Бяхте гледали това нивото, как спасявам бебето, ама... Омега. Опет! Май, то не ми дай. Сега, аз ли пак да питам? Чакай, играеме, господине, да Walking Zombie. Не си им си изкъбил неща. Щом не си бил, как си изкъбил? Абе, палечко е, бе. Има такива за горене. Не, патрони, бързо то! Много си бе, как? Бомбички да хвърля. Не знам как Стой, че се нерва. видях едно нещо, как да го направиш. Къде? Не това. Просто гъваш бомбата. Нямам бомба. Тук те бия.
Хора, последния път и на си. Ето! Не това червеното. Това. Не, бате. Това. Знаеш, Това ще ти покажа. как хора открихте тайно оръжие? Тайно оръжие, което Морков. Да, бе, ти не си стигал до тук. То е 0%. Ето има ли още наказателство? Ще умра! Ми да, зор! Може да е там. Така хора не си на последен път, че вече много време играем. Кончето е. Къде е това червеното там? Това е да си смениш патроните да си ги напълниш. Къде е това червеното? Аде бе, то не е. Ти пък кой ме нападаш, бе? Отзад от теб. Невъзможно. Си вика такъв съм нуп и ми да, нуп съм. Го е казал, че там има. Като видите тук, запаяка го гръмне и чули. Да. Това много гръмна. Абе, това е много бавно. Почти убието опара. Пам! Пам! Те не могат да цялото. Оре, бе! Пробвам едно нещо. Ми да не могат! Идва този пак и сега ще виж как ще го убия. Ай, той е тук нагоре. Пис, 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 пис. Баско, Батко. Ще псувам. Ти къде е да идем? Любослени, но... Остана пътни. Не се кръси. Колко да бежи с концовката. Слагам си, слагам си. Заболя. Патко. Точно е позитивно. Като ти взима повече, това е тарантула. Би. Вижте, успя. Какво съм успял? Вижте, по-напред достигнахме. Сега знаеш по-напред. Да, хора, съзнал какво да правя. Значи. Там... Ти си, си. Само с едно казанче. Защо не се прибира, бе? Добро. Една спринчовка. Ще бъде убийца. Да убият човека. Нямам повече лайфито. Не, това са на това. Да си го набиеш. Бе! Аз ти кажеш, ще видиш, обещавам. Това ще игра. Окей. О, има са горелки. Айде. Тук няма. Не, това то къде не го пуска. Не се използва. Да, какво да не си го използваме, батко, бе? Не ще ме убият. О, хора, не мога да се го спра, ще пускам втората. Стане бай.